Здравейте, добре дошли! Здравей, Гала. Ренка, добре дошла в рубриката ни с доктор Георгиева. Благодаря за поканата. Ти си много подходящ човек. Да, така е. Така е и защото познаваш пробиотиците и ги ползваш за цялото семейство и защото се храниш много здравословно. Това е Борис, който е прекрасен. Здравей, добре дошъл. Здрасти. Мари ми каза вчера, че си страхотен и виждам, че не ме е излъгала. Борис и Мари учат в едно училище, дъщеря ми с сина на Рени. Той много я харесва. Да, и тя него. Да. Тя няколко класа по-голяма, но пък как си с немския? Справиш ли се? Да. Защо не доведе Аспарух? Мама не иска. Защо мама не иска малкото сладурче, което не сме виждали още? Малкото сладурче става в 8 часа. Трябваше те първа да се храни, да пие мляко, а тогава точно ние излизахме, за да не закъснеем за предаването. Така че някой път, когато някаква друга рубрика, която е по-късна, може да го доведем. Може да доведеш и него. Аз казах, че си много подходяща за рубриката ни с доктор Георгиева, защото с нея няколко седмици подред вече си говорим за пробиотиците. За ползата им в лечението на доста заболявания. Говорихме за дисбактериоза, говорихме за затлъстяване. За затлъстяване. Сега ще си говорим за умните, красиви, интелигентни майки, които трябва да дават пробиотици на децата. Тоест, как влияят пробиотиците на децата и на тинейджерите. Ти си още в тая възраст, аз съм в другата възраст. Ами трябва да ти кажа, че аз зимата им бях поръчвала пробиотици и на двамата, както и аз също консумирам. Те са много вкусни, защото има различни видове пробиотици. Тези, които аз им взимам, са наистина много вкусни и не сме се разболявали изобщо тази зима. Ти, щом са вкусни, сигурно прахчета им взимаш. Те са на прах, кутии с прах. Ето, нека да чуят всички майки, че децата не са боледували. Не, изобщо нито аз, нито те двамата. Това ще ни разкажа ти също много за ползите от пробиотиците. Сега обаче забелязваш ли, че ти имаш отношение към това и си здравно много грамотен човек, но като че ли българите все повече се ограмотяваме и почваме да се вълнуваме от това с какво се храним? Ами не съм забелязала да ти кажа, защото ми прави впечатление по градинките, майките с дечицата поголовно купуват от тези храни, бързите в пакетите, много мазните. Сега ти казвам веднага, че не ме изслушаш. Щях да ти кажа, ние внимаваме с какво се храним, но за децата като че ли решаваме, че има време. Те са малки, сега не са трябва да ядат всичко. Не, мисля, че възпитанието и културата на хранене трябва тепърва да се възпитава от децата. Още от малки трябва да знаят кое е правилно, кое не е правилно. И мисля, че те са по-важни от нас. Техните нежни организми не трябва да ги захранваме с тези вредни храни, защото те действат добре и на здравето им. Според мен е много по-добре да дадеш повече пари за скъпа и качествена храна, отколкото след това да се разболяваш, защото болестите, знаеме, че са от храната. Всичко идва от неправилното хранене и да даваме пари за лекарства. Аз бих допълнила, че е по-добре да дадем повече пари за децата, за храната, за биохрани, за фреш сокове, отколкото за скъпи играчки или скъпи тоалети. Според мен. Добре, наистина, Марения прав. Борис, ако искаш, рисувай си там. Ние сме приготвили повече бебешки неща, защото си мислехме, че Аспарух ще е тук, но пък той може да порисува. Коя не е голямата грешка, която допускат родителите по отношение на децата? Като говорим за хранене, все повече стават детските болести, за затлъстяването да не говорим при децата. Всъщност, Гала, храненето на децата в съвременния свят много се е променило от храненето преди 30 или 40 години. За съжаление, нашите деца се хранят нерационално, с храни богати на много мазнини, на много захари, бедни на протеини. Точно обратното. Децата трябва да получават повече плодове, зеленчуци, фреш сокове, протеини, прясно приготвена храна, много риба. И по-малко въглехидрати. И по-малко въглехидрати. Особено пък захарите и там подсладителите, които са навсякъде. Да, сега ще ти кажа защо много вярвам на Рени. Първо, защото я познавам и знам наистина как се храни и какво е отношението и към нея самата и към тялото на Борис. Сутринта го попитали колегите: ти какво искаш да пиеш? Той е казал: фреш от ябълка. Така, детето. Той си знае, да. Защото аз избягвам да му купувам сокове, в които има захар. Разбира се, сега ще чуеш колко. И дори когато сме на заведение, не му го взимам сока, вода. Предпочитам да му дам вода да пие, отколкото тези захаросани. Борис, кажи какво обичаш да си хапваш най-много? Ами, спагети, ябълка, грозде, банани. Добре, да, нещо готвено, нещо не обичаш ли? Някакви меса, нещо друго, не знам. Нищо друго. Ами от рибата харесва червената риба сьомга, докато малкият харесва бяла. Да.
Ей, риба обичаш, значи браво на ти си се храниш съвсем Тя е добре. розова. Да, розова е. Ага, добре. А малкият? Същите неща, както предполагам и той. Абсолютно, само че той предпочита тази бялата риба. Бялото месо. Всъщност да. е розова и бяла. Малкият предпочита бялата риба, а пък той харесва повече сьомгата. Сега ви предлагам... Гала, знаеш ли, само искам да вметна. Сега се сещам, че Лидия Ковачева казваше, децата са нашите учители. Ние трябва да се вслушваме в тях. Какво искат, какво им харесва. Те са много по-близко до природата и те голяма част от усещат децата това, искат което... неща, които въобще не трябва да се вслушваме. Между другото, аз все още сега ще направи 7 години. Ние сме ги променили, Сега ще направи 7 години, аз още не съм го водила в тези така разпространени заведения за бързо хранене, където майките си мислят, че е много хубаво. Никога не е стъпвал в такъв тип заведения, няма да казвам, да. Майките си мислят, че това е страхотно нещо да заведеш децата си точно там. Като подарък. Да, но това е най-вредната храна. Американците затова са и толкова дебели всички поголовно. Най-бедните хора в Америка се хранят точно в тези заведения. Добре, искам да ми кажеш след малко как се справя, защото той все пак е дете, е в такава среда и вижда и красиви, и лъскави опаковки, всичко след малко. Обаче сега искам да видим едно видео заедно. Добре. Да видим какво хапват наистина децата, какво обичат да хапват. Какво обичат и какво предпочитат. Да. Какво най-много обичаш да ядеш? Най-много обичам ориз с пиле. Салата, спагети, в училище ям сандвичи. Обикновено си купувам солети. В училище обичам да ям хот-дог. Не знам, обичам много плодове, купувам си банани, мама ми слага разни неща и според нея е много добре да се храни здравословно. Аз много обичам да ям салата. Когато имам пари, може да си взема след училище купон от стола. Често дават ориз, да. Риба всяка сряда имаме. Спагети и пържени картофи. Понякога таратор и някакви такива работи. И картофи понякога. Ябълките са ми любимите плодове, а пък краставицата ми е любима от зеленчуците. Най-обичам да ям мусака, спагети и такива работи, иначе за здравословно, т.е. плодове и зеленчуци и такива работи. Аз обичам най-много да ям мусака и пържени картофи с кетчуп. Много обичаме да ядеме супа таратор. Аз често обичам мляко. Много пия мляко даже. Сутрин любимото ми е пържена филийка с масло. Пържени картофи, кюфтета, пържола и фреша на мама и спагетите на тачи. На мен омлета на тачи. Аз много обичам италианските спагети, телятели и такива. От този материал се оказва, че леко са се променили като че ли тези деца май са ги подучили какво да говорят. Повечето обичат пици, хамбургери. Да, наистина повечето обичат, но може би тук част от тях цитираха това, което се дава в училищния стол обикновено. Когато има организирано сервиране на храна, не си купуват, те избират от лавката. Тогава се правят менюта, които са съобразени с това какво трябва да ядат децата. Тук казаха даже всяка сряда ядат риба. Това е малко устаряло. От едно време всяка сряда се ядеше риба. Сега е добре, ако може по-често да се яде риба, разбира се, въпреки че и това е рибите, които има в момента. Но не съм сигурна и как я приготвят. Сигурно е пържена. Да, и част от децата казаха, пържени картофи масово обичат децата. Тук няколко дечица казаха. И дъщеря ми е с картофите. Просто тук имаше и кетчуп. Не, всички деца обичат пържени картофи, но пък ние вкъщи нищо не пържиме. Абсолютно не готвиме. Добре, кажи ми, аз пак ще нищо мазно. Това. Борис е дете. Той е в такава среда. Вижда сигурно връстниците си. Вижда лъскавите опаковки. Вижда като влезете някъде да пазарувате какви неща има. Какво му казваш? Да, когато беше по-мъничък, той не можеше да разбере и се връща от разходка с жената, която ми помага в къщи, разплакан, защото е видял майките как купуват поголовно тези чипсове, зрънчовци и тем подобни мазни храни. И той е искал също, обаче тя знае много добре, че аз не разрешавам. Той се прибира вкъщи ревейки. Мамо, искам. Аз му обяснявам, че това е вредно, че не е добре за него. Но той беше мъничък.
Беше мъничък, мамо, и Добре, не ти си помниш. бил много малък. Но сега осъзнава и знае много добре какво трябва и какво не трябва да се Добре, яде. Бориса, сега като видиш децата да дадат такива някакви чипсове или пък пасти някакви, не ти ли се яде и на теб? Какво казваш? Яде му се, как да не му се яде. Между другото, бяхме на почивка с приятелски семейства, с дечицата. Майките взеха и поръчаха на децата си, пак да не казвам марка, газирано кафява напитка, която по принцип мисля, че е много вредна. С нея може да се чисти, да се чисти ръжда по-успешно, отколкото да си я наливаме в стомасите. И той, разбира се, поиска също, защото вижда, че и другите деца пият. Аз му казвам, че е вредна, че това е отрова. Защо еди кой си пие? Ми казвам, мами, как да му обясна, че не трябва да се пие, особено от деца не трябва да се консумира. И не само от деца. Може би има един период, в който трябва да забраняваш, ако не се получава по друг начин с обяснения. Да. И след това, когато аз по същия начин към газираните напитки го казвам неведнъж, дъщеря ми вкъщи никой не пие, тя няма вкус към тези напитки. Сега, ако отида на някой рожден ден, най-вероятно ще пие, не защото всички пият и ще се изкуши. Но да поиска тя да й се припие, да е някъде и да си поръча подобно нещо, не се случва. Тя не е израствала с такава Като напитка. спомена за рождения ден, извинявай, бяхме пак на детски рожден ден. Той знае, че пица е вредно да се яде, а на рождения ден сервират пица. И точно в този момент аз бях отишла да видя какво правят децата. Той вижда парчето пица пред себе си и започва да се оглежда такъв безпомощен. Ама аз не ям. И ме вижда мене. Мамо, може ли само днеска да ям нещо вредно? Викам, добре, миличък, може, айде само днеска. Днес какво ги храниш? Да, сега ще ми кажеш. Знам, че не трябва да прекаляваме, но все пак с какво ги храниш? Ами, научила съм го да харесва салата с пилешко бяло месо. Доста често хапва. Да, той самия каза, че яде... Ох, малки, сега го виждам. Тук сигурно не, водичка пие. Водичка пие, да. С него ти е по-лесно сега, защото не се среща с връстници, които да хапват. О, да, той още не разбира каквото му даваш. Аз показвам тук, че използваме хималайска сол, а не обикновена готварска сол, защото е много полезна, освен всичко друго. Както за обикновената бяла сол казва, че е бялата смърт, за тази казват, че е наистина много полезна. 84 минерала съдържа в себе си и само с това готвиме в къщи. Тук салата ли ще им правиш? Не, това е една супичка от зеленчуци, в която слагам само малко хималайска сол и малко зехтин. А малкият е залепен за мене просто през цялото време. Да. А вчера, че ми се приеде зеленчукова супа крем. Да, и той хапва с голям апетит. Добре, разбрах, че абсолютно се изключила от менюто май на Борис на малкия, може би не още млякото, прясното мляко. Малкият е малък. Всъщност по книгите пише, че до 3 годишна възраст млякото е полезно и всъщност виждала ли си крава да суче мляко? Не. Значи след като човек порасне, вече млякото не е толкова полезно, защото изчезва един ензим в организма, който преработва прясното мляко. Ние вече го нямаме този ензим. Не изчезваш ли на по-късна възраст? Ами не след 3 годишна възраст, поне така намалява, пише. Май изчезва по-късно. И млякото е слузообразуващо. Да. Имаше един период от време, когато на Борис му течеше носа постоянно, а беше здрав. И много се чудех защо е така. И тогава прочетох, че млякото е слузообразуващо. Спрях му млякото и тогава носа спря да му тече. Сега от време на време купувам прясно мляко, но без лактозно прясно мляко и то трябва да е био. Много биопродукти купувам в къщи. Това са ръцете на майка ми. Видяхте, че сложи всякакви зеленчуци тук в тая супичка, която пасира за малкия майка ти. И той си я хапва. Гала, всъщност това готвене е много по-бързо и много по-лесно. Сигурно, кажи ми за млякото. Нека да дадем съвети на другите родители. За млякото... У нас се шире схващането, че млякото е много полезно и трябва да се пие в големи количества и е добре.
Да, Рени е права, млякото е слузообразуващо, но в ранна детска възраст мляко трябва да се приема. Ензима, който Рени говори за него, това е лактат дехидрогеназа и след израстването вече той постепенно започва да намалява. И в зряла възраст всъщност при голямо приемане количества на прясно мляко не се усвоява. Това вече води до проблеми в храносмилателна система. Не е така с киселото мляко обаче.